Добро утро, приятели! Днес 2 март 5 без 10 се отправяме отново за поредния риболов. Този път на ново място за нас. Язовир Палици. И да не губим време, да отидем да вземем колегата и да отпрашваме за където сме се насочили. И така, стискайте ни палци и дано да е насука. И с къса плата. Тук сме. Пристигнахме, разтоварихме катуна, хвърлихме пушките и остава да чакаме. Да покажем малко от красотата на Еленския Балкан и язовир Палици. Ето тук има поставени 3 каравани. Ние сме в първа каравана. Тук са пазачите. И четвъртото е като къщичка направено. Отсреща е хотела, хотелската част. Много хубаво хотелче. Маничко, семейно, спретнато, чистичко. Миналата година идвахме семейно, го посетихме и направихме риболов. Стана много хубав риболов, много хубави приятни емоции с децата. Ти лодката си преди. Къде е лодката, бе? Абе, остай пак, ще има да я гоня. Като на осенец, не можа да я намеря. Аби, и тия моменти се случват. Няма кой да извади лодката и пътува. Така че прекъсваме за сега. Ами, от тук насетне стискаме палци, дай Боже, дано да имаме сука. 2 дена ще бъдем на язовир Палици. Дано да извадим някаква хубава рибка, да има хубави кадри, снимки, да покажем. За нас удоволствие, за вас също гледането. И така е. Бягам, тичам да си прибера лодката. Аре, бадвенци. С първия удар. Часа към 10:30 има, няма 11 отива вече. И да видим какво ще се случи. Ще има ли, няма ли да има? Да бе. Айде, след малко се включваме. Така, и да продължим с клипчето. Бако Венци тук се записа с един голтак, май тъй като гледам. А не, люспак е, ама е доста дълъг. Не е лош. Лекичко, много не го набавя. Ето. Айде. Кепнахме го. След малко снимките. И тъй. Айде, и Дон Киро, пушещия вълк, се разписа в 2 без 15. Опа. Да, не съм аз. Явно с колегата ще има да скачаме тук двамата. Да видим какво ще излезе. Май нещо древничко. И ето го от звера.
Той пак може да се оплаши. Тук ама или ма? Айде, втори брой за днеска. Добро утро. Днес 3 март. 3 март. Честит празник на всички българи. И ето ни тази сутрин станали, презаредили, пием си кафенцето. И продължаваме с нашия риболов. Дано днес по случай хубавия празник имаме още по-хубава сука от вчерашния ден. Вчера мога да споделим, че се получи много хубав риболов. Изварихме много хубави екземпляри. Аз извадих една 13-ка, първата ми риба, много хубав дълъг шаран, дивак. Една 11-ка, която я така с собственика дойде и я чипирахме. Първата риба за язовир Палици, която е чипирана и ще бъде наблюдавана. От те първа за напред също всички по-големи екземпляри на 10 кг, които ще бъдат хванати, ще се чипират, за да има някакво наблюдение върху рибите, какво се случва с тях, с тяхното развитие. И колегата също хвана и осмички, девятка, хубави екземпляри. Хубава така борба направиха за този период от време. Все пак времето все още си е студено. Водата е 8-9 градуса. Но въпреки всичко добра борба направиха. И както казах, продължаваме днес. Дано да имаме още по-хубава сука. Да снимаме и да покажем. И това е за сега от нас. Утрото е хубаво, тихо, спокойно, чист въздух, приятна обстановка. И пак да кажа, язовир Палици е едно по-различно място в Елинския Балкан. И така е. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
wedding's bright. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love. Здравейте! Пак сме ние на трапници. Ами, дойде време Carp Team Хановите да се съберат багажа и да се връщат от там, където са дошли. Днес 4 март направихме двудневен риболов на язовир Палици до град Елена. Набързичко да пообобщим, направихме изключително добър риболов. Казвам изключително добър при положение, че 2 дена колегите до нас просто само нагледаха и най-вероятно цъкаха недоволство и викаха сигурно ето пак те се оляха. Но какво да направим? Късмет и не само късмет. Риболова има и други много тънкости. Да, направихме много хубав риболов. По едно време спряхме да борим бройката кой колко е хванал, но ориентировъчно са плюс-минус 15 риби, може би и отгоре. В това число говоря нали, всичките, и по-малки, и големите. Успяхме да влезем в мартинската класация на язовир Палици за най-голямо ловен шаран. Който иска, може да посети страница на язовир Палици, там всичко е описано. Да не се повтаряме да... Правила, условия, настаняване, отколко доколко, такси, хотелска част, всичко има. Може да влезете да проверите, ако имате интерес. Има също едно много интересно предизвикателство, там ще го прочетете. Има един шаран с обеца, който ако го лови някой рибар, печели сумата, която е наградния фонд. В момента е 500 лева. Ние не можахме да го ловиме, но ловихме изключително много хубави, много красиви екземпляри. Първия ден вадихме много хубави дълги диваци шарани. Даже първата ми риба, най-голямата фактически за този двудневен риболов, 13 кг, един дълъг дивак, голяма красота. Не бях вадил такава риба по такъв вид водоеми. И така, имаше и затишие, имаше и моменти на повечко кълванета вънка, вътре, много емоции, много интересни моменти. Отколкото съм могъл, съм заснел. Ще направя, ще помоча да направя пак отново видео, да споделим с вас, да видите и вие. Много красиво, много хубаво място, много добронамерен собственик. Въобще останали сме много доволни, много очаровани, макар че миналата година го посетихме семейно. Също много добре си изкарахме с жените и децата. Сега самостоятелно. Живот и здраве! Със сигурност ще посетим язовир Палици. Със сигурност. Няма да кажа колко пъти, колкото е писано толкова, но сме изключително доволни. И това е като цяло. Общо взето, нещата така седяха при нас. Ще ги видите във видеото. И това е. Беше ми много приятно. Надявам се да сте се забавлявали с кадрите, които сме направили. И живот и здраве. Светът е малък, може всички да се срещнем и да се засечем по водоемите. Това е от нас, Carp Team Хановите. Чао! Наслука и успех през новия сезон! Живи и здраве!